Здравейте, потребители на Box 7, аз съм Gameplay на футбол и тук до мен е Portable. Да, здравейте ви, Бокс. Да, втори епизод мисля да си направя път към гората. Не знам защо. Почвам, не знам от какво ще се направя. Да, от дърво, аз пък имам дърво. Омага, какво е това ни? Това е циганина. Мисли за някакъв Херобрайн, къде бига. Да, ето. И... Добре. И вече започваме да събираме и дърт. Да, основ текчер пак съм. Да, тук ще бъде. И има един стак дърво ще ми стигне. А и след това, сякът направя, ще отида и ще почне да правя мина. Или нещо друго. Дали ще правиш? Не знам. Окей. Ако искате да знаете тези черпака, ми пишете в коментарите, аз ще го кажа. Стига. Стигнем. Стигнем. Добре. Направих пътя и сега мина си взема кирка. Аз пък нямам камък. Ще отида за камък. Тук пък гравел. Ето камък. Камък тук от къщите. Да, ще чупа тази къща от камък. Колкото събера. Омага, какъв е този звук, Portable? Да, бе. Какъв е този звук? Какво? Какъв е този звук? Откъде я знам, не е от мене. Не е от мен, тук чувам някакъв звук. Може от връзката, ама както да е нещо. Аре, боня, негър, къде ме следи само е? Ето. Къде само ме следят? Добре, аз си дрифна и цялата къща. Ти направи ли си къща? Да, аз съм в селото там. В селото. То готова. И мене ме е спалвало там. Има си всички материали почти. То в селото, аз го намерих с креатив, като летях. Защото мен ме златано някой гора. Не мога се... Това ли моята къща, бе? Не. Те ни и същи къщи и аз не мога да се позная моята коя е. Аз сложих една табелка да я позная. Добре.
И отиваме в мината. Само че не знам откъде да започна. Изчакайте. Омага, баси. Аз не мога да видя крафтинга. Тей. Ага. Много трудно. Даже 2 кирки ще ми трябват. Добре. Готов съм. Ох, ама аз нямам кол. Нямам торчове. Баси. Първо ще отидем до гората да вземем. Мага, къде ми братвата, бе? Къде? Братвата ли си изгуби? Не, аз се своих чест, сега като поти клипа сега няма. Не може да ти е свършила. Как ще ми... А, да, тя ми свърши, бе. Сега да изчека. Ако изчекам, дали ще ми се оправи това? Ти снимаш ли? Да, бе, снимам. Окей. А не по средата, бе. О, боже, какво правя аз, бе? Оф, вместо да сложа... О, ама... Абе, братва, мама ти да има. Що взех дървена? Оф, боже, мале. Нищо. Айде, отиваме за дърва на бърже. Или може само за това да е за втори епизод, защото вече 8 минути този клип. О, боже. Да, в трети епизод мога да почвам. Тук ще се събера дърва, да се направя торчо. Това е тъмното, не може да се видиш нищо. Май трябваше да се взема... Това е тази вода, бе. Чек на този 4 текстър пак не... Текстър пак не може да се види водата, човек. Трябва да си е такова. С обикрафт ли си? Не, с някакъв друг да си го... И трябва да имаш Minecraft патчер. Като го свалиш, пачваш там. Цъкаш пач и 2 пъти го пачваш и си готов. Добре. Това на мен един приятел ми го направи, де. Сега пробвам да си сложа някакъв скин. Мата по-матна лесто. Яки скинчета. Айде, загубих се. Маля къщата ни му... Айде, къщата. Добре, че уния сега не служили торчове. Ама аз не бежах ли да ограба торчовете, бе? Аз на циганите можеш да изземат торчовете. За куда да горите да се правят. Я давай торчовете. Граба торчове. 3 торча.
Исусе, тая е моята къща, бе. Що винаги се прибира на скокчета? Why? Добре. Това мисля да е за този епизод. Аз бях геймплей на футбол и айде, чао!